Скъпи приятели, че това са следващите нашите наследствени попълнения, които ще стъпват на тази сцена. Затова даваме шанс ние от община Стражица на тези таланти и разбира се на техния музикален педагог Йорданка Йорданова, но нея ще я видите на финала. А сега искам да ви представя едно детенце, което го помня от мъничко, което мога да кажа, че е много талантливо, но айде да не говоря, вие ще се го видите. Тя се казва Дениса Георгиева и ще изпълни песента "Празник", като нашия празник. Дени, хайде, миличка. Готова ли си?